Кой иска да седне на канцлера Меркел? Аз. Добре. А на френския президент как се казва? Емануел. Добре. Всички ги знаят. А унгарския? Ето тук седеше той. Само няколко дни след най-важната среща по време на българското европредседателство между лидерите на Западните Балкани и Европейския съюз, мястото, където се случва всичко най-важно от нова година насам, отвори врати за всички граждани. От възможността да разгледат Националния дворец на културата и конгресните зали се възползваха ученици не само от София, но и от други градове на страната. Идеята е да бъдем близко до гражданите. Идеята е буквално след срещата на върха, в най-строго охраняваната сграда, тя да бъде изцяло, напълно, цял ден отворена за гражданите, за всички желаещи наши гости, посетители. Да влезнат, да разгледат залите, да усетят атмосферата, да се почувстват като делегати, да направят пълна разходка по всички зали, помещения и най-важното да стигнат до зала 3, основната пленарна зала. Специално за децата в зала 3 още не бяха махнати тапелите с имената на министър-председателите. Именно това се хареса най-много на посетителите. Ти на чие място седна? На Тереза Мей. Да, трябва да сме обединени повече, за да постигаме много неща. Доволен ли си от обиколката? Да. Ти на чие място седна? На Жан... Клод Юнкер? Да.